А сега следва изпълнение на фолклорна група Веселие при пенсионерски клуб квартал Еленово, град Благоевград. И след това да се готви народно читалище Изгрев 1946, село Бело поле, община Благоевград. Кино, кино, море, гъзе, кино, чула не си, кино, или не си, чула не си, кино, или не си. Дойде кино в наше село, наше село, кино ново селяне, наше село, кино ново селяне.